Аз мога ли си? Не си добавя друг акаунт. Ще сме само ние. Sign out. Switch акаунт. Окей, чакай да видим сега. Ехо! Здравейте! Чакайте, че докато чакаме да се съберем, аз пробвам някакви неща. Здравей, Миме! Здравейте, момичета! Приготвила съм си тефтера. О, браво! Така, какво е това, бе? Аз се опитвам да направя запис на срещата, обаче като съм с компютъра, прави ми запис. Обаче а, много ми е лоша камерата и разни други неща, като съм с телефона, пък не може да ми направи запис. И въобще става някаква голяма каша. И сега правя някакви магии, че да успея да вляза от телефона. Мимчето се включва. Искам само да видя. Топаш да какво? Айде, Самата ни държа. и аз не държа. Сега, секундичка, я да видим какво е това. Плаче, няма. Здравейте, и аз съм тук, обаче съм в движение, така че няма да мога да включвам много да говоря. Добре. Ще ви слушам. И Миме пише, че е recording in progress, че записваш. Да, това точно казах, че а, се опитвам в момента да вляза и през телефона, и през компютър, защото компютъра ми прави запис, но пък... изчакайте се. Секунда. Я сега. Само закуши един акаунт, защото ехо се чува. А сега? Не се чува. Чувате ли ме? Да. Да, чудесно. Давай, И, започвай. добре. Секундичка, само да си сложа. Ей, тук нещичко. Си бях избрала една много хубава снимка, обаче изгуби. Добре, ще бъдем зелени. Значи, на Да компютъра се припомним ли запише. в групите, че сме започнали? Ами, и да видим сега. Може би, ние ли сме? Колко човека сме? 4. Ми, не знам. Аз скоро писах. Ако някой може да пише някакво напомняне, аз на къде трябва да гледам? Добре, на тая камера. Ето, че става. Много беше. Окей. Значи тук исках само нещо да видим дали ще проработи. Исках да споделя ето тази снимчица. А, така. Я да видим сега дали ще види се. Виждате ли? Да. Да, А, вижда се.
Ще ми се получат нещата днеска. Значи това, с него исках да започна. Миналия път си говорихме, че нали, всички нормални хора обикновено вършат нормални неща и при тях нищо не се случва различно. И за това как трябва да бъдем различни, за да имаме някакви успехи и да променим живота си в крайна сметка. И това какво пише тук на The world wants you to be typical, което значи света иска да бъдеш обикновен по хиляди начини и те дърпа натам. И казва, не му позволява и това да се случи. В смисъл такъв, всеки ден нещо се случва, което просто трябва да бъдеш като другите един вид, за да продължиш. Или да те харесват всички, или има нещо, което смяташ, че трябва да го правиш така просто, за да се впишеш в картинката на социума, но обикновено това ти пречи да се развиваш. И мисля, че това нещо, което предния път приключихме с него, обаче пък сега искам да почна е какво искаш от живота. Да си дадеш цел и да я следваш тая цел. Какво искаш да постигнеш след 5 години, след 10 години, къде се виждаш ти пенсиониране, да зависи кой в каква възраст. Аз мисля, че тук само Ради е малко по-младичък. Само да видя, другите са Теска. В общи линии, ние сме в една такава средна възраст и мога да кажа, че още може да гледаме напред за следващите едно от 10-20 години, преди да влезем в пенсия. Какво може да направиме, как да го направиме, за да можем да се пенсионираме и да не мислиме за трудностите и това как с една пенсия ще си купиш хляб, примерно. Знаете какво става въпрос в България. Или където и да си. Пък и винаги да имаш някакви допълнителни доходи, това никога не е лошо. И какво трябва да направим? Арджонът тогава спомена. Твоя фокус определя твоето бъдеще. Върху какво се фокусираме? Помислете си, като се събудите всеки ден, дали си давате цел за деня или просто правите нещата по течението, каквото се случи, както се случи. И замислили ли се вечер, когато си легнете, какво сте направили през този ден, дали сте направили нещо, което би променило вашето утре, или просто продължаваме да правим това, което правим всеки ден, без никаква цел. Обикновено живота си минава и така безцелно и нищо не се променя. Дитка, здрасти. Виждам те, че си се включила. И това с тая картинка исках да започна и да видим дали ще излезе някоя друга насам. Това също предния път мисля, че го споменахме, за да разчупиш това нулата, е един вид да започваш всеки месец или всеки ден да не започваш от нулата, да имаш нещо, което да ти дава сигурност. И чета, че го чета на английски, се опитвам да ви го проведа. No one is going serve up a break the zero income on a silver platter in your DMS. Това значи, че един вид никой няма да ти сервира това как да промениш нулевия си бюджет. Просто на някакво сребърно плато в личните ти съобщения. Просто никой няма да дойде да ти каже извинявай, ама ай сега тук давай нещо, ще правим милиони. И това е, че ние трябва да работиме за тази цел да се промени и точно това е нашия фокус. Да,
Какво нещо друго да ви кажа? Айде да минем към Деби Мил, която... Деби е много готина. Тя е американка. Мисля, че... Да, тя казва, вика, това са ми децата, показа едни 4 деца. И вика, третото ми дете бяха близнаци. Тя всъщност имала 2 дечица по-рано, след това третата е бременна, всъщност има близнаци. И реално е с 4 деца. И тя много наблягаше на това, как в Америка, сега тя не си спомням точно от кой щат беше, но знам, че беше в Америка, и как там, то не е много по-различно от Англия, но примерно за да отидат в колеж, колко пари трябва да отдели, за да ги отгледа и да им позволи те да имат, нали, по-добро образование. Не знам дали ви е ясно системата извън България, но обикновено като станат на 16 години, само ще ви обясня малко как стои това като информация, за да си представите историята. Като станат на 16 години, както при нас се завършва начално основно, значи основното образование в България. Много рядко хората приключват с основното образование. Обикновено си приключваме ние със средно, като сме на 19 години, там 12 клас. Но навсякъде другаде на 16 те завършват училище. И дали ще почват да работят децата а, или ще ходят на някакви а, колежи или нещо такова, при тях тук става едно размиване и затова казваме, че в чужбина много, много от хората са направо са си малумни, защото те просто не продължават да учат още няколко години, както ние учим. И в повечето случаи, за да отидат в колежи, или се плаща, или взимат като такива студентски кредити, на които в един или в друг момент, нали, то се води, че ти трябва да го платиш това. Не се едно взимаш кредит. Начисляват ти се лихви и така нататък. И в един момент вече, като станеш така малко на добра позиция и с добра заплата, започваш да връщаш обратно част от, нали, от тези пари, които си взел, за да можеш да се образоваш. И съответно и за университетите по същия начин. И реално тя казва, аз така като седнах и почнах да смятам колко пари ще ми трябват, за да си изуча 4 деца. И ми сметнах някъде там около някакъв милион ли каза, нещо е такова, беше някаква невероятна сума. И сега вика, и аз какво ще правя? Седа и как ще им обясня на тия моите деца, че майка им не е успяла да ги образова, защото не е имала пари. И това е била една така много силна основа, от която да започне. Мисля, че каза, че с тази компания, която в момента работи от 19 години, ако не се лъжа, спомена, че преди това мисля, че е била с някаква друга компания за кратко, но нещо се е случило и тя просто е продължила с друга компания. И вече 19 години работи с тази компания и прави някакви невероятни успехи. Но тя започна с едно... Чайте да видим дали ще намеря сега тук. Това ли е тя? Ето я. Започна с това да вярваш. И защо да вярваш? И това казва hold your eye higher than anything that comes your way, което значи, че винаги си дръж това защо на високо, в смисъл за всичко задавай въпроси, защо го правиш това, защо го правиш това, без значение какво се случва в живота ти. Просто заставаш и си казваш, вярвам, че това ще се случи, но защо искам да се случи това нещо? И едно от нещата, които тя говореше много за как да си мотивира групите от нея, екипите, казва това ниво на вяра, защо искаш да правиш това нещо, го пръскаш по екипите си надолу. И им даваш тази енергия, защо ти го правиш съответно. Което беше много така
Има смисъл, защото защо го правиш? Нейното защо е примерно заради децата. За да има човек една цел и смисъл да прави нещо, той съответно трябва да си зададе този въпрос защо го прави и да си отговориш съответно и да се напомни всеки ден, че ти това го правиш, защото си казал, че искаш ли си какво да се случи. Другото, тя споменаваше за моменти, в които примерно достигаш някакво ниво и вече се чувстваш много спокоен. И трябва пак да си зададеш този въпрос, защо го правя, за да се върнеш отново към момента, че трябва да продължиш да работиш, нищо, че си стигнал до това ниво, защото може би някой друг има това същото защо, което го имаш и ти, и на тях също трябва да им се помогне, за да примерно си помогнат на децата да завършат добро образование, да речем. И това е едно от нещата, които ти се случват в ежедневието, в годините, които работиш. Дали ти отказват постоянно, дали се случва нещо, което те кара да те демотивира. И това са едни от нещата, които трябва да се научиш да преодоляваш тези трудности, тези неволи, тези маломерни такива ам, липса на желание или липса на мотивация. И това може би тя казва, едно от шесте неща, най-важни неща, които ще те доведат до твоята мечта. Аз не знам дали съм си записала 6. Добре, записала съм си 6. Значи това са трите до тук. На какво ниво вярваш и да си зададеш това защо го правиш. Да си ам, да си преодоляваш тези малки отклонения от правия път. Другото, което е основите, от които да си изграждаш бизнеса. Сега тук обикновено знаем хората, с които работиме, как да ги мотивираме, всички тези срещи, информация и така нататък. Но трябва да усетите какво работи във вашия екип и да поставите добри основи, за да развивате бизнеса по-нататък. И тези пък, когато имате такива трудности, това е, когато преодолявате тия трудности или ги срещате, това трябва да ви дава една начална сила, с която да може да преодолявате тези трудности и да ви бута по-лесно към крайната цел и да постигнете това, което искате. Другото, което тя каза е да си представиме визията, какво искаме ние да постигнем. Това също да ни е водещо. И какво нашите продукти или нашата фирма или ние, какво даваме на хората, и какво ги променя. Това, което ние даваме, дали ги учим по някакъв начин, дали им предлагаме някакви продукти, това, че тези хора са свързани с нас, какво ние даваме на този човек и какво човека получава от нас. Това са такива основни неща, за които когато тръгнем да си развиваме бизнеса, основно трябва да стъпваме на тия 6, да ги кажем, основни точки. Тук ще ви питам дали сте съгласни с тези неща, дали вие ги прилагате и примерно дали имате някакви ваши други, които са ви помогнали и смятате, че са по-различни от тези в момента, които тя е споделила. Някой иска ли да се получи? Добре, среща се, кажи. Някой или
да го оставим за друга среща с обсъжданията. Аз знам, че има някои от вас, които са заети. Айде, го оставим за тук. Аз искам да се включа, само че не разбрах въпроса. Ага. Ако имам свои неща, които прилагам в Да, това. да, за тези, които ги споменава Деби Нил, дали ти смяташ, че тези са подходящи, дали работят при тебе, или дали ти имаш нещо друго, което прилагаш и ти е проработило при тебе? Ами това, което спомена, че тя със своя ентусиазъм заразява групата си, нали? Това го сподели. Да, А, а, Това нещо, според мен, не знам дали е ентусиазъм, не знам какво се казва, дали е някаква енергийна такава намеса, но много си проличава. Когато ние се активираме, как хората в екипа ни, те случайно, те няма как да знаят, че аз съм се активирала, примерно, и съм започнала да правя срещи, или пък съм започнала да а, по друг начин да се развивам или да пиша на различни хора. Те не го знаят това нещо, обаче аз виждам как и при тях се случва една лавина от действия, от емоции, от неща, които до сега, примерно, не се е случвало. Аз не вярвах в това нещо, обаче и Дейси ми го доказа, че е така. И Любчето вчера се чухме, защото и тя реши да работи, но и тя каза: Маня, вика, че знаеш, вика, аз се активирах и почнаха да ми звънят момичетата от групата. Ето, значи действа. Смисъл, че наистина ние трябва да се активираме, и другото, което, нали, и предния път го споменахме, е всеки път да започваме с едно сме нови дистрибутори. Това за мен също е много важно да не се забравяме. Аз съм станала примерно на една звезда, две звезди, три звезди, и да си даваш спокойствие. И другото, което по-рано сподели го чух, няма как да имаме различни резултати, ако правим едно и също нещо постоянно. Това също е много, много нещо, което много ме резонира. Та, човек трябва да намери начин как да... Той няма как да станеш и много по-различен, но просто някои от методите, които прилагаш, някои от нещата, действията, които правиш, леко да ги попромениш. Всеки ден, ако 1% променяш, след 100 дена ще имаш 100% промяна. Това е, което искам да кажа. да. Това с процента много ми хареса, защото няма да си спомня кой точно е. Някъде съм си го записала, но един от лекторите точно това каза. И то пак е свързано с това да промениш, нали, факта, че започваш от нула всеки ден. Какво искаш да промениш? Задаваш си въпроса, заставаш в огледалото и си задаваш въпроса какво искаш да промениш в живота си като цяло. Нали, то пак е част от Джонът и това какво искаш да постигнеш от живота си. И си даваш цел, обаче ако си дадеш някаква много далечна цел, примерно аз днеска Мария се събужда и си казва: Маля, утре искам да имам примерно някакъв да си купя остров, примерно, някъде в Индийския океан. Нали, то е много нереално и чисто психически, психологически мозъкът ти прави едни блокажи, защото ти казва: това е невъзможно. Значи няма как ти просто днеска да отидеш и да си купиш. Как ще го купиш? Имам ли пари да го купя? Знам ли как да го купя? Нали, когато си слагаме такива много нереалистични и далечни от цели от реалността, това, което сме в момента, а, повече се демотивираме, отколкото да се мотивираме. И понеже целта на нас е да сме мотивирани по-малко, постепенно, но за дълго време, защото бизнеса се гради с постоянство и с търпение, който и да е бизнес, не само този, но специално пък за директните продажби, това, което колкото по-големи групи искаме да имаме и да помагаме на повече хора, но това иска много постоянство. И мисля, че задаваха въпроси из залата: а сега колко процента ти искаш да се промениш днес? Някои казваха 10, някои казваха 30, други казваха 5. Той казва: добре, ако трябва да се промениш само с 1%, примерно да речеме, някакво много тъп пример ще ви дам. Обаче да речем, че миете си зъбите само един път на ден. Имате лоши зъби.
Да, обаче заболекара ви е казал, че ако си миете зъбите 2 пъти на ден, зъбите ви ще се подобрят. Значи да речем, че то е 1% от вашата промяна е, да речем да си измиете зъбите 2 пъти на ден. Много ли трудно ще ви е, значи след 10 минути ще ни спре срещата, ще гледам да приключа на време този път. А, и много ли ще е трудно да се опитате да си миете 2 пъти на ден зъбите или не? Това е една малка промяна, но е лесна за постигане. И когато го направите, По-скоро аз вие... ви предизвиквам вместо дясната ръка да започнете да си миете зъбите с лявата ръка. Опитайте да видите, можете ли. И колко е дискомфортно, но все пак е промяна. Да, и това е идея. И дали можете да се промените с този 1%? Дали днеска, примерно, каквото и да си зададете. Много по-лесно е всеки ден да се променяте по 1%, защото е минимално. И когато го постигнете, вие ще изпитвате това удовлетворение, защото сте постигнали целта си. Без значение тая цел колко е била голяма съответно, но трябва да е някакво нещо постижимо, което мозъка ви да си каже, о да, това е много лесно да го направя. Примерно, ако излезете на разходка, искате да отслабнете и се разхождате 5 минути. И ще каже, нека утре се разхождам 6 минути. На другия ден ще увелича още 1 минута, 7 минути и така. И след 100 дена вие ще ходите час и половина. И което е съвсем нормално. И дори няма да усетите промяната. Ето, аз примерно преди 1 година почнах да тичам всеки път, като оставя децата на училище, докато се връщам до вкъщи, вместо да ходя, правя една обиколка на парк. Като почнах, аз не можех да направя една обиколка на парка. Тя е 1,5 км. Аз трябваше няколко пъти да спирам и да ходя, просто защото нямах силите, нямах въздух толкова и така. Сега си ги бягам без никакъв проблем. Но го правих всеки ден. И лека по лека се опитвах да си постигна, нали, тая цел, която съм си дала. Това относно промяната. Да се променим по-малко, да е приемливо, да не се плашим от факта, че много голяма е целта и не можем, защото това ще ни блокира. А ние искаме да правим малки стъпки, докато постигнем голямата цел. И вече като постигнем голямата цел, продължаваме с някаква нова цел. И така, искам да ви питам, дали имате някакви въпроси, нещо да обсъдим, защото искам да свършим на време. Ако някой след това иска отново да се свърже в тази среща, може пак да влезем през същия линк и да продължиме. Но ако мислите, че е Аз вече искам да ви късно, задам въпрос, ако може. Какво бихте предложили като 1% промяна всеки ден в рутината, която имаме за изграждането на нашия бизнес? Всеки да предположи и да предложи каква може да бъде нашата промяна, за да бъдем по-успешни, но да бъде 1%. аз мога да кажа, че може би със всеки това ще е строго индивидуално спрямо това кой къде е, на какво ниво е. Аз, примерно, съм си задала цел да се опитам да комуникирам с поне един човек на ден. Просто защото от работа и от други неща, лятото имаме доста повече занимавки с децата и аз буквално не си пипвам телефона и не комуникирам, нали, с почти никой, особено пък за бизнес. И, например, но сега на мен това ми е просто да се опитвам да комуникирам с хора и да отида на някоя среща. Ето днес ходих на една среща, срещнах различни бизнес хора, българи в нашия регион, тук около Бирмингам. И след 1 месец имам още една среща и пак ще отида да ги видя, което е моето 1%, да речем. Другите? Деска, ти няма ли да споделиш? Имаме 5 минути. Ами Следни аз 5 по минути принцип за се споделяне. опитвам всеки следващ ден да достигна до повече хора. Дали онлайн или срещи. И някак се ми се получава. Даже и на ден поне 5 непознати човека ги заговарям и давам някакви материали. Браво бе, 5 не е никак малко.
Супер. Направо си е много, даже 5 човека Направо нови да 5 човека. информираш е направо супер. Ами да, магазин, офис, където и да вляза, оставам Браво. нещо и така. Да. Затова и Дали резултатите вие действат и такива. сигурно не го виждате, но Не. Афа ли пиеш? чакайте, ще го покажа на другия монитор. Дали се вижда? А, Това ми е от Mastermind с Mastermind. шише. Супер. Да. Mastermind с шише с вътре Браво. lighten up шейка и малко алоe. Супер. Браво на Естествено теб. алоe. Браво. Пък А, аз това, което правя, както Деси каза, и аз гледам всеки ден, сега, както съм на разходка с малкия, слагам си в чантата тия книжките, които са ми инструмент, нали, за запознаване с продуктите и поне на 2-3 майки гледам да дам книжките и да ги информирам, разбира се, ама те повечето знаят. И с браво. опция, като им дам книжката, да ми я върнат. Да разгледат, да ми я върнат. За да За имам да още имаш една среща с тях. контакт, да. Затварям, Това е махам звука, че малкия вика. Ако добре. някой друг иска дидито, ако иска да каже. Макар, че знам, че тя в момента е доста натоварена в друга посока. Аз мога ли да кажа? Казвам бе, разбира се, имате 3 Ами, минути и 15 ами секунди. моят 1% беше да не се страхувам с хората да говоря. Това вече го няма. Това е мое. И сега се опитвам да говоря като с, с непознати хора, като седам са ми винаги били приятели. Това ми е на мен е 1%. Браво! Аз даже мога да кажа, че при тебе това е доста повече от 1%, което е много, много похвално. Обаче тайните тук са, че той работи с Вили. Да, малко бахови капки, това, онова и много така. Добре, добре им се получава. Виж, мимето ти ръкопляска. Ами аз в последните 2 минути искам само да ви кажа, че тая година квалификациите за Mastermind билети са само 300 точки. И ако си поставиме някаква цел, с която всеки ден разпределено, айдете, до следващия Mastermind, ако всеки ден печелите по една точка, този Mastermind до година ще ви е безплатен. И може да си помислите, включително и аз си го казвам за себе си, какъв план и какво ще си заложите като този 1% да направите, за да стане 300%, всеки ден по 1%, и 1% да ви е една точка, и след няколко месеца, дори да не чакате края, този билет да ви дойде подарък. Миналата година условията бяха двойно по-високи, бяха 600 точки, сега са само 300. Миналата година, т.е. за тази годишния Mastermind, аз купих 2 билета, но смятам за следващата година поне един да ми е безплатен, ако реша да си купя още един, да мога да го подаря на някой. Но смятам, че една точка на ден не е недостижимо. Така че имаме по-малко от една минутка. Ако искате последни думи, ако не, да си кажем, че имаме за какво да работиме за следващата седмица. За следващата седмица в Следващата 6:30 ще седмица се направя една виждаме седмица. и казваме кой каква промяна е направил за една седмица и неговия Да, процент. Какъв е? също ще включа. Мисля, всяка седмица, тук са, понеже съм около 15 на човека, които са говорили, всяка седмица да споделям поне, нали, от един човек какво е говорил и да си поставяме цели за следващата седмица. Момичета, Супер, всеки Минче. и Много Ради ще благодаря. се изключи всеки момент срещата. Много ви благодаря и пожелавам ви лека вечер и много успешна седмица.